Трета глава. Феномен. Когато на сутринта отворих очи, усетих нещо различно. Светлината. Все така същата сиво-зелена светлина на облачен ден в хората, но някак по-прозрачна. Осъзнах, че прозорецът ми не ме обвит в мъгла. Скочих да погледна навън и изпъшках от ужас. Финна снежна кора покриваше двора. Напудрила бе покрива на колата ми и засипала шосето в бяло. Но не това беше най-лошото. Вчерашният дъжд бе замръзнал, обличайки игличките на боровете в фантастични великолепни форми и превръщайки автомобилната алея в смъртоносна ледена пързалка. И без това ми бе достатъчно трудно да не се подхлъзвам, когато земята бе мокра, та днес май щеше да е по-безопасно да си остана в леглото. Чарли бе тръгнал за работа още преди да сляза долу. В известен смисъл, сякаш си живеех сама и сега открих, че се наслаждавам на осамотението, вместо да се чувствам самотна. Набързо изгълтах купове сини ядки и отпих малко портокалов сок направо от кутията. Чувствах някакво вълнение при мисълта, че отивам на училище и това ме плашеше. Знаех, че нетърпението ми не е свързано нито с стимулиращата учебната среда, нито с новите ми приятели. Трябваше да призная, ако съм съвсем честна към себе си, че нямах търпение да отида на училище, за да видя Едуард Къл, а това беше много глупаво. Би трябвало да го отбягвам заради безмозъчните ми бъртвежи от вчера, а и бях изпълнена с подозрителност. Защо му трябваше да лъжа за очите си? Все още се стрясках от враждебността, която понякога долавях да се излъчва от него, а ми се оплиташе езика, когато се представях съвършеното му лице. Наясно бях, че моята и неговата среда нямат никакви допирни точки, така че изобщо не би трябвало да очаквам с нетърпение днешната ни среща. Наложи се да се концентрирам максимално, за да извървя невидима зелената тухолина алея. Когато най-после стигнах пикапа, за малко да се плесна на реда, но в последствие успях да сграбча страничното огледало и да се спася. Стана ми ясно, че днешния ден ще е кошмарен. Докато карах към училище, се мъчих да разсея ужаса от евентуално пребиване и некалените разсъждения за Едуард Кълън с размишления за Майк и Ерик и за очевидната разлика в реакцията на тукашните момчета към мен. Сигурна бях, че изглеждам по абсолютно същия начин, както във Феникс. Може би момчетата от дома бяха наблюдавали как бавно преминавам през всички тромови фази на юношеството и все още ме считаха за дете. Може би просто се бях оказала новост в място, в което новините бяха рядкост. Възможно бе парализиращата ме непохватност да се възприемаше като трогателна, а не като жалка, и да се оказва в ролята на изпаднала в беда девойка. Каквото и да бе, причината, кучешката вярност на Майк и очевидното съперничество между него и Ерик ме тревожеше. Не бях съвсем сигурна дали все пак не предпочитам да не ми обръща внимание. Пикапът с лекота преодоляваше черния лед, който покриваше шосетата. Въпреки това, карах много бавно, за да не оставя диря от отломки по главната улица. Когато излязох от колата пред училище, разбрах защо съм се разминала така леко. Нещо сребристо улови погледа ми и реших да заобиколя пикапа. Внимателно се придържах зад карусерията му, за да огледам гумите. Около тях в ромбоидни фигури бяха усукани тънки вериги. Чарли бе станал бог знае колко рано, за да постави вериги за сняг на колата ми. Гърлото ми внезапно се стегна. Не бях стигнала някой да се отнася към мен така и мълчаливата загриженост на Чарли ме свари неподготвена. Докато стоях край задницата на пикапа, борейки се с внезапната вълна от емоция, която ме бе заляла, преди вида на веригите, чух странен звук. Високо пронизително стържене, което беше към мен, достигаше болезнена сила. Вдигнах стреснато глава. В един и същи миг видях няколко неща. Нищо не се движеше на забавен кадър, както става по филмите. Приливът на адреналин явно караше мозъка ми да работи на бързи обороти и бях в състояние да възприемам подобно няколко неща едновременно. Едуард Кълън стоеше през 4 коли и се взираше в мен с неподправен ужас.
и лицето му изпъкваше на фона на морето от физиономии, застинали в една и също оплашена маска. Вниманието ми обаче бе привлечено от тъмно-синия микробус, който се носеше към мен с блокирали гуми и остро свирение на спирачки, въртейките се като обезумял върху леда на паркинга. Щеше да удари задницата на пикапа ми, а аз стоях точно между двете коли. Нямах дори време да затворя очи. Точно преди да чуя разрушителния трясък, с който карусерията на микробуса се огъна около карусерията на пикапа, нещо ме удари силно, но не оттам, откъдето очаквах. Главата ми се тресна върху заледената настилка, а нещо по-плътно и студено ми притисна към земята. Лежах на тротуара, зад бежовата кола, до която бях паркирала, но нямах възможност да забележа каквото и да било друго, тъй като микробусът отново ме застигаше. След като бе ударил по пикапа отзад, той се бе извил с тържени. Продължаваше да се върти и плъзга по леда, заплашвайки отново да ме помете. Тиха ругатня ме накара да осъзная, че до мен има някой. Този глас не можех да ни разпозная. Две дълги бели ръце се стрелнаха пред мен, за да ме предпазят. Микробусът потрепе и спря на педя от лицето ми, а широките длани съвсем на време се наместиха в една дълбока отлъмнатина в карусерията му. След това ръцете се раздвижиха с такава скорост, че контурите им се размазаха. Едната внезапно се протегна под микробуска. Нещо ме завлачи, краката ми се замятаха като на парцарена кукла, докато не се удариха в гумата на бежевата кола. Оглушив ли силен метален трясък, след което бусът рухна върху асфалта, разсейки стъкла, точно там, където само преди секунда лежаха краката ми. В продължение на една дълга секунда настъпи пълна тишина. После започнаха писъците. Сред внезапната шумотевица чувах, че не един човек вика името ми. Но по-ясно от всичко чувах тихия, оплашен глас на Едуард Кълън в ухото си. Бела, добре ли си? Нищо ми няма. Гласът ми прозвуча странно. Опитах се да се изправя до седнало положение и осъзнах, че той ме е притиснал до тялото си в желязна хватка. Внимавай! Предупреди ме той, докато се изправях. Май доста силно си удари главата. В същия миг усетих пулсираща болка на дясното си ухо. Ох! Простенах изненадана. Така си и мислех. Очудващо гласът му звучеше сякаш едва сподавя смеха си. Как млъкнах, опитвайки се да си проясня мислите, да си ориентирам. Как успя да се озовеш до мен толкова бързо? Та аз стоях точно до теб, Бела, каза той вече с сериозен тон. Извъртях се да седна и този път той ми позволи като отпусна ръка около талията ми. После се плъзна, колкото можеше по-далеч от мен, в тясното пространство. Гледах се в разтревоженото му невинно изражение и отново се почувствах объркана от силата на златистите му очи. Какво всъщност го питах? В този момент ни откриха цялата опара разплакани хора, които си крещяха един на друг и на нас двамата. Не се движете, нарежи някой. Извадете Тайлър от микробуса, изкрещя друг глас. Около нас настъпи суматоха. Опитах се да стана, но студената на ръка на Едуард натисна рамото ми надолу. Стой така за сега. Студено ми е. Оплаках се. Изненадах се, когато се подсмихна леко. Смехът му прозвуча някак остро. Но ти беше хей там. Внезапно си спомних и посмихването му спря. Беше се при колата. Изражението му неочаквано стана строго. Не е вярно. Видяхте? Около нас цареше хаос. Чувах по-дръзгавите гласове на възрастни, пристигнали на место происшествието. Но упорито продължавах да споря. Бях права и той бе длъжен да го признае. Бела, стоях точно до теб и просто те дръпнах настрани. Той отприщи пълната посвещителна сила на очите си върху мен, сякаш се опитваше да ми внуши нещо изключително важно. Не, стиснах челюст. Златистите му очи пламнаха. Моля те, Бела. Защо? Настоях. Довери ми се, помоли бе той и нежният му глас ме съкруши. Вече чувах сирените. Обещаваш ли да ми обясниш всичко после? Добре,
отсече той внезапно загубил търпение. Добре, повторих на своя ред ядосано. Нужни бяха 6 санитари и 2 учители, господин Варнар и треньорът Клап, за да ме отместят от микробуса, така че да вкарат носилките. Едуард разпалено каза да се възползва от четната и аз се опитах да направя същото. Но предателят им каза, че съм се ударяла главата и вероятно имам сътресение. Почти умрях от унижение, когато ми надяваха шина на врата. Имах чувството, че цялото училище се е събрало и наблюдава как ме качат в линейката. Едуард се уреди да се вози отпред. Направо поводях. А което бе най-лошо, полицейският началник Слон пристигна преди да успеят да ме изведат. «Бела!» изкръща той паникьосано, когато ме разпозна върху носилката. «Всичко е наред, татко!» въздъхнах. «Нищо ми няма!» Той се обърна към най-близкия санитар за потвърждение. Исках да не мисля за него, а да се опитам да подредя бъркотията от необясними образи, които хаотично се въртяха в главата ми. Когато ме вдигнаха, видях дълбоката длъбнатина в бронята на бежовия автомобил, съвсем отчетлива, която идеално очертаваше раменете на Едуард, сякаш се бе изправил срещу колата с такава сила, че да огъне металната рамка. Видях братята и сестрите му, които наблюдаваха от разстояние. Израженията им варираха от неодобрение до гняв, но нямаше и най-малкото безпокойство за сигурността на братим. Опитах се да намеря логично обяснение на видяното от мен. Обяснение, което да изключва предположението, че съм полудяла. Естествено, полицейската кола ескортира линейката до районната болница. През цялото време, докато ме сваляха от нея, се чувствах ужасно нелепо. И което бе по-неприятно, Едуард спокойно се плъзна през вратите на болницата на собствените си крака. Направо заскърцах със зъби. Сложиха ме в спешното отделение, дълга стая с редица от легла. Отделение едно от друго с завеси на пастелни шарки. Една сестра ме надя на маншета за кръвно на ръката и пъхна термометър под езика ми. Тъй като никой не си направи труда да дръпне завесата и да ми осигури малко единение, реших, че вече не съм длъжен да нося глупавата шина на врата си. Когато сестрата се отдалечи, пъргаво отлепих плътнените лепенки и я метнах под леглото. Сред болничния персонал настъпи нова суматоха и до леглото до мен вкараха втора носилка. Под изцапаните с кръв бинтове, увити плътно около главата, разпознах Тайлър, Кроули от класа ни по управление. Тайлър изглеждаше поне 100 пъти по-зле, отколкото аз се чувствах. Но се взираше притеснено в мен. «Бела, ужасно съжалявам». «Нищо ми няма, Тайлър, ама ти изглеждаш ужасно, добре ли си?» Докато говорехме, сестрите започнаха да развиват напоените с кръв бинтове, разкривайки цяло съзвездие, плитки дръскотини върху челото и лявата му буза. Той не обърна внимание на думите ми. Мислех, че ще ти убия. Карах бързо и стъпих на леда под неподходящ ъгъл. Той примигна, като една от сестрите започна да почиства лицето му с памучен тампон. «Не се притеснявай, не ме оцели. Как успя да се измъкнеш толкова бързо? Беше точно на пътя ми и после внезапно изчезна». Едуард ме дръпна назад. Изражението му изрази объркване. «Кой?» «Едуард Кълън. Беше точно до мен. Винаги съм била ужасен лъжец и сега въобще не може да прозвуча убедително». «Кълън ли? Не го видях. Явно всичко е станало страшно бързо. Той добре ли е?» «Май да. Някъде из болницата е, но не го качиха на носилка». Сигурна бях, че не съм луда. Какво ли се беше случило? Нямаше как да си обясня логично видяното. След това ме избутаха с носилката до стаята да ми направят снимка на главата. Казах им, че нищо ми няма и се оказах права. Нямах сътресение. Попитах ги дали мога да си вървя, но сестрата каза, че първо трябва да говори с лекаря. Така че останах в капана на спешното отделение да чакам и да се тормозя от постоянните извинения и обещания за компенсация от страна на Тайлър. Макар и безброй пъти да се опитах да го убедя, че нищо ми няма, той продължаваше да се самоизмъчва. Накрая затворих очи и спрях да го слушам. Той продължи, изпълненче си с разкаяние мърморения. «Спи ли?» Чух мелодичен глас.
Очите ми се отвориха от само себе си.